Казвам се Дафинка Кехайова. От 2007 година съм тук в читалището като библиотекар. Казвам се Алисия Санча и съм правнучка на създателя на читалището в Ковачевица. Моя прадядо се казва Стоян Златарев, един от първите историци на околността. Казвам се Георги Георгиев Патонов. Цял живот съм свързан с селото. Мога да се нарека и краевед. Читалището е създадено през 1865 година. Много малко време е просъществувало по време на турското робство. На няколко пъти е било затварено читалището. По време на Илинденското въстание прекъсва, защото на 10 октомври 1903 година бяга изцяло от селото, напуска Ковачевица и отива в свободна България. И през 1919 млади хора, трима от тях учители, създават отново читалище Светлина. Но е регистрирано 1922 година. В момента се намираме в библиотеката на читалището. Това е единствената стая, която е ползваме като библиотека. Нямаме хранилище, за съжаление. Има книги с библиографска рядкост. От времето на освобождението. Ползваме и за читалния, ползваме за всичко тази библиотека, когато имаме събирания в селото. През 50-те и 60-те години, когато селото беше живо, читалнята отгоре вечерно време беше пълно с млади хора, с стари хора. А на терасата се танцува, младите хора танцуваха. Имало много млади хора, имало е театрална трупа, изнасяли са спектакли театрални на обменни начала с читалището от Гоце Делчев, от региона. После миграцията на населението изселват са много голяма част от хората, замира малко живот тук в селото. И така постепенно до 73-та и 4-та година, когато и училището бива затворено. Няма население, няма деца, няма... Ходили са в Дрянови, в Гърмен на училище. Сградата беше запусната, прозорците беха счупени, нямаше къде да сяда човек. Просто беше запусната и не гледана. Той беше едно затворено помещение, в което всеки минаваше със страх, защото беше почнало да се руши. Не се използваше за нищо, а се виждаше, че сградата не е лоша. Сградата е много хубава и че в нея е кипяло много творчески живот на времето. Всеки, който има опит с култура, вижда, че има много хубави възможности. И затова мисля, че е голямо щастие, че сега на отъпка на пътека намери той място и почна тук концерти да дава. Нещата се промениха. Най-малкото изчистването на фасадата и това да минеш покрай нещо, което знаеш, че не е празно и не се руши, това дава една увереност на хората, че трябва да правим такива неща. И имаме сега нови столове и се поправиха прозорците и се надявам, че ще продължава така от година на година. Да се оформя и да стане наистина добре функциониращ концертна зала.
сега да ви покажем и киносалона, в който се провежда за трети пореден път едно събитие от световна величина за нас, защото благодарение на всички тези хора от неотъпкана пътека, селото се събуди наново, научи не само България и света за Ковачевица. По времето на самите концерти, на прибиваването на артистите, селото се оживява. Става неузнаваемо, придобива съвсем различен облик. Ковачевица е пълна, отвсякъде се чуват гласове и естествено всички харесват музиката, която музикантите представят. Ето сега да ви покажа и нашия прекрасен балкон. От тук доста добре се вижда и се чува. Интересно е, защото в много малко читалища има такива балкони. Ние просто сме късметли, че нашите предци са направили нещо чудесно, което да се надяваме, че ние няма да позволим да се разруши напълно. Ще го съхраним, ще го възобновим. Това читалище за мен е втори дом. Аз живея сама тук. И като съм в читалището, контактувам с повече хора. И си е действително втория ми дом. Чувствам се спокойна. Боли има за него, за нещата, които не мога с нищо да променя. Трябва му ремонт, сериозен ремонт. Но полека, едно по едно, мисля, че ще се оправят нещата. Мисля, че на читалището му би било голяма полза, ако получи още средства, да бъде просто по-култивирано място. Неотъпкана пътека инвестира в възстановяването на читалището. Смятаме да продължим в тази посока и за следващите години. Неотъпкана пътека възражда духа на Ковачевица и го прави достъпен за, не само за България, а за света. И това е ценното. Сега искам да ви покажа още една красива част от читалището. Това е една огромна тераса с един красив изглед, най-вече към банарията, към църквата Свети Никола и част от скале, така наречения рит, зад към банарията. Има абсолютна магия. Просто и като така вечерно време, като си седим и си говорим и някак си мислим къде сме ние, каква е тая приказка?